И здравейте хора, аз съм Дънбой. Днес ще направим една нова поредица до 10 или 5 клипа на PvP България. Ама не знам какво ще правим, да е. Ти имаш ли нещо в Ендъра? Не, аз се така почвам смисъл сървъра, нямам. Айде ходим да си правим къща. Айде. Тук има ли ПВП? Виж, тук има линия, тази линия като минеш с бедрога, тогава. Ама ява поне насам да бягаме от тях, да ни набият. Ама гледай координатите. А с кой се гледаха координати? С RF3. Сега точно наби. 17 ФПС. О, тук са двама човек, идвай. Аз съм си оставил координатите включени. Те сега нагонат. Ай, Представям си да едно са писе да го ритнем с един удар. да, той е скатин човек. Ще му дам аз име на него. То факън, изцял факън, иска да ме пазика. Аре, идвай. Бързо хомне някъде, идвай. Бързо бягай, докато ни нагледат. Тука. Ти ли си това асасинг? Да. Идват. Диего БГ. Стига ти, бе. Аре, идвай тука. Много са гадни тъй човек. Аз ще бия крави за месо. Абе, сега за какво те месо? Ще дам месо. Не бе, аз искам да си имам много пържоли. Искам да ги бия. Бия ги с мен, де. Бие ги, ама... Що ти са? Да имаме храна, да си направим още кожни дрехи. Ще имаме, нали първо пишем там холма, после пак имаме спаун. Аре. Тук очите са разпял, добре. Ти къде си? Аре, не само... тук са много. Да, ява тук. Чакай малко, ява малко. Къде ти? Къде си? Ява тук. Ява, виж ме, за тебе. Дай тук тръгваме. Хора, тук не може да избягаме от тези ПВП-та. Няма да ги тебе. Те ги няма, бързо. В момента си намаляваме координатите, знаеш ли? В момента координатите ни се намаляват, знаеш ли? Да. Трябва да се увеличават. Хора, извинете за лага, ама... Няма нищо, давай. На тебе лаги ли ти? Да. Не. Малко. Ще ни трябват лодки. Давай пеш. Не, знаеш какво чакива е по тука, по твоя. Чакай, че потъна. Това. Давай тука. Дърво имаш ли? Нямаш ти. Сега ще има да пешачката човек. Аре, ял малко да бягаме от тука, виж. Какво? Сега, ако искаш се... Добре, да. Много си бърз по тази вода, бе. Избрали ли си да си... Като съм цъкнал контрол, за какво да не съм бърз. Айде, идвай. Този епизод майки ще бъде много дълъг. Аре, яла на тука, виж. Идвай. Идваш ли? Да, идвам, чакай. Трябва да сме на много далечно място. Да чупим. Дай газ. Ти къде си? За тебе. Следваш ли ма? Да. Малко съм бърз, ама. Аз по принцип като бягам не скачам. Що? Защото
така съм си по-бърз. По-бързо като скачаш. Аз на мен така съм си свикнал. Броно 6. Шет, паднах. Те не можеш да излезеш. Айде, останах тук. Ари бе! Хора, сега си останах тук. Айде. Пиши спално, човек, сега трябва надолу да ходим. Ще бягаме, спокойно. Ще бягаме. Как ще бягаме? Не можеш да идеш от тук. Аз съм на спална, чакай, че лаги. И на мен на спална лаги. Бах ти лага, изменете. Като ти лаги цъкай F3 ято. Какво? Като ти лаги цъкай F3 я. R3, Да. Аз го нямам това R3. Честно? Да. Добре, къде си сега? Тук съм на зоната за PvP, точно пред спална. Точно Прави се го някъде лагна. Само напред давай. Не мога да видя. Давай само напред. Само напред съм. Пак трябва да се връщам в лагището място. Къде си напред? Ей, Тома, Асасинг. Имал за теб. Да. Аре, тръгване някъде. Но тук идвай. Чакай да видя корената на къде се увеличават. По тук тръгвай. Така, само напред. Давай, няма никой. По тук трябва да вървим. Идваш ли? Давай, Тома, давай. Давай. Мамицата ти. Набараха ли та? Не. Бях в стринг. Дано този път да не падна в такава дупка. Идваш ли? Къде отиди, бе? Ето му. Я смени. Идвам. Надам корената се намаляват, но тук се увеличават. И какво като се увеличават координатите? Просто не ги разбираш координатите, да ти кажа. Идваш? Там, където събих с кравите XP ферма, бати. Отиваш и направиш няколко кравички в четвъртата левел вече. Чакай. Шипко гейминг влезне. Дай, на къде? Така. Тръд. Гаша чупим, бе. Не мога да чупим още. Сигурно е на 5000 блока. Сега колко намерим на вената къщата. На кой? Сега колко намерим на вената къщата. Той тук ли играл? Да, даже играе. Гледай малко клиповете и ще видиш. Не може. Давай. Много тъпо, че не може. Тук малко Jumpmaster. Тук може да чупим. Не. Сега не трябва лодки, а нямаме лодки. За какво не е блокче? Защото сега ще трябва да по водата. Аре, идвай. Аз имам блокче. Къде го взема? На спална ми го дадах. Дарах ти го. Не, че са ми го дали, намерих си го. Намерил си едно блокче, браво. Тук на мен малко ми лагва. На мен не. Има ли Яни, за какво не ходиш по тях?
Къде ги видите лияни, бе? В водата в лияни. Ето виж лияни, да? Това са водни лилии, не са лияни. Да, обърках се цяло. Виж от водните лилии колко напред гледай. Накъде? Ето. Сега ако се загубим в океана, много се кефа. Висят какво ще го праскат. Идваш ли? Да. О, аз имам 2 мастило. Аз имам мастило. Мастило? Да, намерих. Чакай да видя. Да, как го взе? Отрепа си. Там долу виждам някакъв крипър, човек. Виж го ти там в водата. Не виждам крипър там, аз не виждам. Ето тук долу, ти не мога да видиш. Да. Това не е крипър, а такова сепия. Не сепията, по-надолу, точно на дъното. Мога го видя, защото е много тъмно долу. Ние го минахме. Тук майче може да чупи вече да ти кажа. Майче не. Чакай, да, тук трябва да може. Абе. Може! Да, може. Аре да взимаме дърво. Колко много дърво има, човек, се бързо да прави всичко, братвам. Аз нямам само един меч. И аз. И хора успяхме да намерим дърво. Ама тук не мога да чупа още, бе. Абе само на тази линия. Тук може да чупиш, виж тук. Пред това може да чупиш, пред това. Значи по-нататък трябва. Тук накъде ще не е холма, ако искаш. Не, по-нататък ще бъде. Хубаво, добре. Пак те мога чупа, човек. Тук някой си я прави. Аз мога и тук, ето. Къде си? Ето мога, ето виж, даже слагам, ето. Добре. Тук аз мога, човек. Тук кой има? Нещо интересно? Излез, айде. Аз ще събера малко пясък. Що ти е пясък сега? За стъкла, за холма. Трябва на дърво, виж, ама виж тук какво има? Пълно тук са ги довършили, виж малко. Аре, идвай. Абе не му се трошат тези дървета да ги взема, бе, трябва ми дърва. Не му се трошат. Тук обаче вече могат. Трябва да могат. Могат! Честно? Да, ето аз се чупа. Окей. Айде тук да не е холма, защото ще трябва да вървим. Добре. Все колкото може дърво събирай. Направи един крафтинг тейбъл. Направи ти. Направи ти. Сега аз. Къде си сега? Я тук направих един крафтинг тейбъл. Къде отиди сега? Къде се забута, бе? Тук да чупа да го. Окей, ако искаш ще взимай крафтинг тейбъл, ако искаш не дей. Аз правя. Ето Ти там се чупи с ръката, ако що ми искаш. Никой не каза, че ще чупа с ръка. Аз имам 43 дърво. Направи фурна. Що? Къща ще не е под земята. Добре, ай поне да такова ме дете. Аз ще направя една дървена кирка и да събера камък да направя дървени неща. Да събереш камък да направиш дървени неща? Човек, бъркам се само туди. Добре, защото... Аз и тук копвам камък. Мишката много ми бъгва, човек. Вземи крафтинг тейбъл и я тук. Къде си сега? Почвай да правиш къщата надолу. Чула? Вършах на 9000-ния блок горе, чула?
Верно 9000 блок. И къде пише на 9000 блок? За какво там чак? О, човек, къде си сега? Тук съм. Чакай да падна за малко. Добре, къде си? На пустинния пясък, където се изкажахме, ето ма. Добре, ти събирай дърво, ще правя пътя. Виж, тук ще не е пътя, виж малко. Виж, тук ще не е пътя задолу. Ама торчове нямаме. Аз знам къде има кол. Къде? Сега ще да взема. Трябва да се направи кирка. Аз си направих камен. Дай на камена, нямаш ли? Сега там правиш. Кол ли искаш, а? Да. Чай ще да падна. Опа, пиш. Оле, тук като паднеш не ти хаби кръв. Да, това тук няма фул демидж. О, видях къде има. Какво си видял къде има? Кол. Ти си точно там. Да бе, знам. Его е там горе, нали? Вземи го да. Трябва ми купче да се издигне човек. Колко? Аз имам. Ами издигвай се. О, ще имам и тъпото. Бак, тъпотията. Тази свиня ще я ритна на екрана. Пак паднах. Тази свиня ще я ритна на екрана. Ритна бе. Направо би тъкна за пържолки. Тази свиня ще я ритна на края. Ритна бе, проблем няма. Ритнах ли? Аре? Събирам ти кол в момента. Хубаво. Събирай. Друга работа нямаш. Събирай в кол се. Това много шибано. Хората къде ми казват сега. Аз съм бил виновен сега. Цето гравел, за какво защо има в Майнкрафт гравел? За какво защо в Майнкрафт трябва да има гравел, човек? Защото оне е много тъпи. Бах ти тъпото. Аз ще направя една фурна да печа най-накрая вече. Ти па с тази фурна да не правиш кекзо. Много взе да ти бочи микрофона. Много взе да ти бочи микрофона. Чай сега да направя една фурна. На мене? Да. Трябва ми още кабелчета. Пак ли трябва да слизам чак там, бе? Взема ли кол? Да, взех. Ми дай. Чакай, нали трябва да си копнат за фурна. Чакай. Аз сега ще си направя такова и лодки. Тук стават ли лодките с греблата, бе? Не. Без гребла. Само на 1.9 стават? Чакай, че аз съм много гладен. Добре, ще ми дареш ли кол? Яла да е. Ето, за тебе съм. Айде. Айде, надръж. Стол не ми трябва. Всичко. Да знаеш, че печу с дърво. Човек, ти си... Котика, ти си уникал. Котика, Айде, всяка дойто не е шибани зомбари. Зомбари? Направо, не знам. Направо, нещо ти не отрепат. Що? Правиш ли пътчето? Смета правя къщата, копая надолу. Добре, копай. Добре, ще правим голямо копане. Лопатката вадим.
Абе, за какво нужен 9000 блок? Защото не виждат немтаговите и веднага отиват крадат къщата. Всичко взимат. Защото какво? Защото виждат немтаговите. Тук са печут 20 и няколко пържоли. Направи кирка, бе. Я да ти дам. Я тук при мен аз намерих кол. Намерих кол, докато се купая. Значи кирка. Ти с кой текстчер пак си? С стоя? Окит? Да. Я съм стоя. А все не ми се купай. Кол. Аз си прелих кирка. Да, фанаха, мерси. Така ли се правиш каска? Да, каска. Само в моята корнет ти включена ли са ти? Да. Изключи ги, бе! Защо? Изключи ги! Да. Махни координатите, изключи ли ги? Да. Добре. Защо е? Какво ли ще кажа? Ти ли купаваш тук надолу? Да, намерих айра между другото. Намерих някаква мина, къде ти не си я купал. В момента намерих айран. Аз в момента май, че тази мина ти не си я купал. Да знам. Само гледай да не се изгубиш. Не си я купал ти. Пеца, намерих друго, където е по-дълбоко. Добре, аз си правя, се нали аз правя. Пържоля, можеш ли да ме дадеш? Дай ме. Дадеш ли? Я да. Как се дърви, че... Идвам. Какво обираш, бе? Какво обираш? Нищо не обирам. Не ще ми обясни да гледам какво обираш. Аре, дай имам храна. Дадох ти в инвентара ти. Да. Искам да видя другите пържоли. Мачка трябва да изядем. До вечера втора, има ли евентове? Днес какво? Събота. Да, има евент. Ако искаш да идем. До вечера да снимаме ли? Може да, на евента. Аз утре... Днеска, не знам, може да излезем навън. Не знам, ще видим. Айде, скелетите. Няма, ще го взема. Ще го взема. Кой се разрежал? Отрепах скелети. Малки зомбите идват! Това са да не умреш. Седни си хома тука, чули, седни го. Не мога да измисля. Убили ги? Не. Те да ги убиха? Не. И какво стана? Запуших се тук отгоре. Добре, напиши след хом. Написах. Окей, добре. Казвам спокойно. Ти седнал ли си го? Да. Ще да вънка да събиваш яйца. Трябва ми кирка. Я да ти дам дървена. Човек, върви там отгоре и замаскирай го с дърт, чуя. Върви там горе, вземе красник и го замаскирай с дърт. Ама има зомбите, страх ме, ще му отрепат. Яла с мен поне. Няма да отрепат. Еш голден ябълката. Нямам голден епълка. Добре. Да, имам. Имаш. Знам, че имаш. Чакай да дойдат чат те смеяци.
малки зомбита, това е гадното. Няма нищо. Ще ги убиеш. Намерих дърт. Ще има в описанието на неговия канал линк към сървъра. Айде, мен тук ме направиха малките зомбита. Направиха магите. Айде, паяка. Шикай, ме. Идвам, дръж се. Идвам нагоре. Ей, имаш ли брадва? Имам. Айде, бързо взимай това, печката. Не знам за коя копечка ми говориш, ама идвам насам. Идвам към тебе, дръж се. Не мога, на половин сърце съм. Идвам. Айде, рип. Умря. Рип. Базико е на фул съм. Божичко. Айде, идвай да чупиш тази фурна. Чупиш да фурна. Хубаво, ай. Чай да взема дърт да го замаскирам. А така, замаскирай го. Аре, идвай. Бягай. Дай по-бързо. Давай. Дай, чакай, без да искам. Сложи я тук дърт. Слезай вътре, сложи дърт. Чакай, че ладно. Сложи ли коста? Добре, дай. Направя го. Трябва ми cobblestone, crafting table имаме. Имаме. Чакай да сложа тук crafting table, да си направя една хубава кирка. Скоро ще ми свърши дървото, трябва да излизаме по свето да събираме. Аз имам стаки 11 дърво. Браво. На ти моето. Чакай да дойда. Направи една кирка, се тъгам от крафтинг тейбъл от тебе. Ето. Дай ми цялото ти дърво. Цялото ти дърво ми дай. Ще направя и чест. Чест ще правим... Когато се направим къщата, тогава ще правим чест. Добре. Чест сега няма да правим. Мяри, по-бързо копай. Как? По-бързо не мога. Стай Чакай, кирка. бе. Чакай. Тук намерих някаква мина. Я да видиш. Идвам. Копая още надолу. Дали е мина или равин? Не е равин, мина е. Това го правим така. Я бързо, идвай. Идвай. Влизай тук долу. Така. Човек! Човек! Тук почваме, тук почваме да разширяваме къщата вече. Чакай. Мръдни де! Напред ли сега да разширяваме или назад? Човек, само аз правя. Помагай малко. Аз разширяваме насам. Стига, добре. Така, стига толкова, стига голямата. Всичко аз правя. Я да виж толкова дали е било широко или повече. Къде бе? Стига, много далеч отиди. Запуши малко даже. Няма да толкова широко да им повече място. Много голяма човек.
Аз намерих лапис. Да. Член, намерих лапис. Добре. Не съм тъпа, наистина намерих лапис. Добре, бе. Стига прави вече, стига прави къщата, стига, сапри. Ари, махай се от тук. Аз ще правя тавана. Ето тук има лапис. Ако го чупа с камън на Кирка, ще ми го даде ли лаписа? Да, добре. Сега не го взимаш всичкия за тебе, де, ще го поделим. Нала? Да. Хора, в другия клип ще бъде малко по-развити, защото ще таковаме. Ще ходим до вечер на евент. И там може да направим едно клип, че не знаем. Да. Аз ще правя тавана, да знаеш. Защото гледате не се удра в тавана и дразни се. И първо ще набираме дърво, да може да направим къщата от дърво. Чула? Да. Мен ми свърши кирката. Виж, ето ти айран, вери го изпичи. 6 айран. Ето къде виж, тук още айран гледам. Виж ли, човек? Да, бе, чакай си направя крафтинг тейбъла. Ама аз у мен имам крафтинг тейбъл. Ми фурна у мене. Така. Чакай, сега си направя такова. Кирка. На тебе колко айран ти дадох? 6. Добре, на мен 5. Аз си направих 2 каменни кирки. Хубаво. Аз ще направя айрон кирка. И аз. И после, ако стигна за потуши, ще направя после. Не, няма да стигне. Ако си го съединим, няма пак. Виж, копая така, къде не виж, копая така по 3 блока, не по 2, по 3 копай. Чуля? Копая така по 3 блока, да може да не ни се отрят главите в тавана. Защото това много ме дразни. По-ли ще направим къщата от дърво, нали? Да. Ще трябва да го направим още един левел, в смисъл. Аре, вземи си айрана, готов те. Сложи ми го някъде. В честа напред един чест. Абе, човек, аре, вземи си айрана. Идвам да си го взимам. Ето ти го. Каменна киркоче. Ще стане, бе. Нала. И сега вас всичкото каквото е в камък трябва да стане в дърво. Да. Направо. Ама още един път ли ще копаем горе тавана? Да. Ама гад взем дърво тогава. Вънка майче е вече, ден вече. Това какво е, бе? Дай малко дърво, защото съм цялото дърво от тебе. Чай си направя каменна лопатка. Аз пък лопатка. Напай пръчки ми дай. Колко пръчки? 2. 5. 2.
Направих спец. Още всички лапи, с които имаш в честа. А? Още всички лапи, с които имаш в честа, да го разделим. 25, като го разделим, на един е 13, на другия е 12. Аре на тебе 13, на мен е 12, става ли? Аз стигам нагоре. Хубаво. Тук много дълго е. Ще го изкачам назад най-хубаво така. Хубаво. Арана, готов ли ми е? Супер, готов. Сега един киркоч. Назад се изкачва по-лесно. О, вънка един аз стигам за такова. За дърво. Да. Вземи доста. Гледай колкото можеш повече да вземеш. Колкото можеш гледай да вземеш. Се започна да се разхълцах. Така. Тук е тъмно. Тук е малко светло. Много голяма стана тази къща. По-хубаво да е. Чекай, имаш по-хубаво. Какво е повече място да има? Хубаво. Ма ние нямаме вълна за легла да приспиваме. Тук не можеш да спиш, нали знаеш? Защо? Не можеш да пи България. По-бързи във Венил северите не можеш да спиш. Защото и другите хора трябва да спят. Не можеш. Леглата са е така просто за красота. Само си лежиш на тях. Аз събрах тук 35 непреработено. Малко е, взимай още. О, е 2 стака. Крипърче. Снимай. Крипър ли беше? Не знам. Може ли, имаш един айран да ми дадеш, бе? Да, имам. Дадеш ли? Защо ти е? Защо ти е? Трябва ми. Тук от дърветата падат неща. Аз си посея дръвче. Как беше това, аз го забравих, бе? Аз го забравих това. Кое? Чакай малко. 9 дърво ми трябва да направя листа. Чакай, аз майче изгубих къщата. Не съм изгубил. Човек! В Enter частта имам дъма чист плет и 2 диаманта. И 2 спиетки. И нищо. аз се прибирам, събрах един стак преработено дърво. What the fuck? Удраме една хубава маскировка. Удръж една хубава маскировка и това е. Слизам назад. Направо удръж. По-лесно се слиза назад и се качва назад. Аз сега си купя едни панталонки. Аз си купих едни панталонки, дъма. Купиш или направиш? А? Купиш или направиш? Купих. Чай сега. Имаме 4 стака непреработено дърво. Такъв често да слагам. Аз почвам да правя къщата. Ето виж, не съм етапа с тебе. Виж. Добре, Ари, как? Да копаем ли още един път тавана?
Да, още един път и стената още един път. Не, е тази стена, не още един път, ама е тук. Е тази стена, да. Е тази, да. Ари, копай. Ето ти една спитка. Спи две. И има два диаманта. Тъкмо за един даймонд меч. Бах, ти само за теб си мислиш. Човек! Да делим, бе. Сега там, отстрани там, къде пише Мони. Не ли там това жълтото? Да. Колко имаш? 0. Аз имах 100. Ари, копай с мен. Е сега. Копам. Как пич. Стая ранкирка, бах ти бързо да копам. О. Нещо. Копай. Айде. Сега прави тавана. Аз тук ще обравам гречките. Добре. Много бързо го правиш това, бе. Пържу ли? Да ти верам, че ти ми даде. Вижте къде да остана в честа. В честа колко много дърво има, човек. Ти видя ли? Аз го напълних, като да го пълна. Има грешки, копай. Чакай, ето. Ще трябва да направим стените. Още един път и трябва да ги копаме. Не още един път, давай направо така. Не копай, бе, човек. Направо е така слагай върху тези блокчета. Така. Я просто няма тук какво да правя сам. Бързо ми събираш дърво. Хубаво. Но трябва да се направя каменна кирка. Крафтик ти е бъде, гледай че е тук. Ти да не ме даде тая. Да, ще. Турбо. Чакай, че обърках всичко. Вместо земя, вместо стена направих пот. Как така? Вместо стена под, бат. Тук гадното е, че няма аутоджемп, човек. Аз тук ще се изгуба, човек. Аз ще се изгуба, ама си намерих. Тук са да ударя една маскировка. Да викаш ти. Айде, ударих. Къща ти става ли хубава, бе? Почти. После трябва да воднем.
работим, да. Като водим давате 10 диаманта. Аз първо ще водна. Оф, идвам, колкото съм събрал толкова. 15 непреработено. Чула? Да, чух. 18. Ето, идвам холмета. А, не, скелет. Бега от скелет. Идем. Идем с големи крачки, идем аз. Турбо. Ева, по-яко става тук, човек. Сет хом. Чакай сега. А, така. Чупи ги. Чуш, без според мен става много яко, не знам за тебе. Торче тук го махаме. Газ якото. Айран кирката къде ме? От тебе. Тука. Оф. Ще Само купаш ти вода. правя къщата. А, да. Какво викаш? Да и правя къщата сам. Копай малко с мен по земята. Ето те копам. Аз копам с каменна кирка и съм изкопал повече от тебе. Аз сега почнах, човек. Аре, слагай. Аз настъпих се в те, виж. Дай ми дървото. Колко дърво? Колкото всичкото. Оф. На ти къщата. Какво викаш? Какво правиш сега? Ага. Ето ти е къщата. И то много яка, човек. Чай се нахрана. Ай сега да я обзавеждаме. Какво да обзавеждаме? Ние вече обзаведахме, човек. Какво да обзавеждаме? Сега го кажа, че не съм прав. Прав си. Аз ще да малко доспавам. Ние сме били много прости. Що? Да, знам за какво. Защото можехме това да го разкопаем, вътре камъните и да сложим така да стане право да слагаме навсякъде честове и фурни. Няма нищо. Няма. Чай да сложа аз тук 2 честа. Мръдни се.
Ако искаш да преключваме клипа, то това беше важното да си направим къщичка и... Искаш ли? Да. И хора, общо взето това беше за клипа, дано да ви е хареса, абонирайте го, абонирайте се, лайквайте го и чао чао!